И здравейте на всички, това е новия канал на Овито 360, BG Trolls, с мен е Камен. А те дали те чуват? Айри Шлъкър, чуват ме. И да, ще има, да, като за първи клип, като за първи снима Камен, като за първи клип се прави Case Opening на CSGO, с зловите неща на The Irish Lugger. Всъщност, мисля, че не е за първо, защото ще бъда качен един. Между като тия ночи съм много цигански. Това е голям цигански. Добре, да, дай започи. Добре. Значи Master Guardian, вчера... О, вдигнал си на Master Guardian? Да. Това е яко. Имам Bloodhound, имам зоба в инвентар, падна ми се нож. Всъщност, сега вече би трябвало да съм ви го казал. Ще направим 10... Ще отворим 10 кейса фалк. И нека започвам. Така, първо чай, че да знаеш как работа. Аз и меня фалка найф, уала, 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 фалка найф, фалка найф. Добре, давай. Давай. Зови Боби. Първи кейс. Се пада. Можеш? Добре, пада се ми. Лила Рокет Поп. Нищо. Това жото ме е много кейф, този скин. Имам преди някакъв... Преди да дразниш, е? Да, да, преди много дразниш, това някакъв кейф. Но, това е шанс, има шансове да. Втори кейс. Ей, за малко е видео. А, поне да е US5 от... Просто 5-20 ще е по-добро. Да, но нищо. Топ, това нещо беше по 40 цента по-добро. За някакъв киртиски. Сега доста хелваме. За сега за пари на вятъра. Сега да видим. Ей, за малко статтрак. Поне статтрак, да? Не си е статтрак, да. Можете колко ги е за статтрак? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Е, има си боя още? 7 имам, като за един найф. Много си забавен. Любимият ти скин. Да. Хубаво, много, просто това е уникално. Ай, Маля, гледай снимането колко FPS ти на Маля. Е, да, но все пак 60 FPS е доста добре, като за снимане. Защото аз, аз по принцип с 60 игра. Ако сня, също си ми върви. Yes! Yes! Това е добре, това е много, много добре. Това е добре, добре, добре. Това е перфект. Това е наистина перфект. Я виж какъв уер. Че, къде? SG Sarex. Фил тест, тя виж колко е скъп. Това май че е скъпичко между тук. Ма не, колко да е скъпо, 2 евро. Нещо ме зарежда. Аре, не. Зъбни го пък. Какво да го зъбна то? Е, добра игра. Не, че стиме добра игра. Така, говори по глупости и дай следващия кейс тогава да отваряме. Ама не, то проблем е, че аз имам чувство, че докато... Еми, най-много да не видиш какво е най-много. Ох, им чувствам, че трябва да рестартирам CS. Не, добре, давай следващия. Добре, следващия. Fuck, кейс. И... Така, следващ кейс. Ако не, да е хубаво, поне да стат трък. Това е добре. Добре. Не е зле. Колко този скин, да това си бях за 30 цент. Е, това мачи мин... Това ще е възможно да е Factory New или Minimal Wear. Не знам. Я го че. Factory New? Factory New! Охо, това е към 1 евро сигурно. Да, но. Аз... Не, не, ба, не, едно, към 70 цента. Едно мина. Още едно! И нашата любима UMP Riot. The best weapon. The best skin ever. И последни 3 кейса. Ще ни... провървили. Не. Поне в този. Окей. Нова рейнджер. Това е нова рейнджер. Тия нови са на запад. Да. И последен кейс. Молим се за нещо добро. Аре, чай, да не е... Аре, добре, аре, да не е Falcon Eye. Аре, примерно, да е CS. Аква Мария. Да не е нещо добро. Да не е синьо, ако мога. Да не е синьо, да. Ако ще е да... На GF, Wild Mouth. Не, че много го искаме, да, но все пак. Е, да му се не види. Да,
Нищо да. И пълен фен на кейс опенинга, единствено от хубаво беше Сарект и това. Може сега да направим един контракт, само че ще се наложи да си купя две сини, които аз мисля, че имам пари. Ха, комьюнити маркет каза друго. Е, добре, така се читваш екран на този... Не, няма да е екран на този клип. Усещам го. Може да се събскрайбите за новия канал? Не, не може да се събскрайбите за новия канал, защото това не е екран на новия клип. На вече преминува на BG Trolls. Абе стоя, няма да игра на клипа, нали като ти каза, че ще правя контракт по ми. Не ти зарежда. Еми ще разпортирам CS Prime. Чао.